Здравейте, българи! Аз съм Иван Тренев. Намираме се в студио Нитон и днес ще говорим за един от най-великите мъже, раждал се на планетата Земя, Христо Ботюв. Българин, поет, революционер, блестящ журналист, мислител, философ, автор на учебници, исторически романи и следовател. През последните години, че и преди това, още след освобождението, са се разпространявали и се разпространяват какви ли не скверни, цинични лъжи за личността на Христо Ботев. Личности, като Захари Стоянов, Стефан Стамболов, Никола Обретенов, синът на баба Тонка и някои други около обкръжението на Христо Ботев, като Георги Живков, министр на просвещението, във времето, когато Захари Стоянов е бил е, депутат, още тогава са осквернявали и са се опитвали да осквернят паметта на Ботев, като са изопачавали историческата истина такава каквато е. Изборените лица, които вие чухте от мен преди малко, всъщност всички те са се възползвали от истинския, неповторимия, гениалния Христо Ботев, който може да бъде сравнен с връх Еверест в човешката еволюция. Днес същите такива българомразци и предатели на делото на Ботев, както у нези, които предават още в годините, когато той се е борил за България, продължават да мърсуват, не само като предават българите, всеки дневно, но Марсувайки, като предават и продължават да оскверняват името на Ботев с какви ли не неверни лъжи, които се пускат умишлено в интернет пространството, политическото пространство, мас-медиите. От различни, в кавички, общественици, изследователи, колекционери, политически и други такива активисти. Като някакви такива самозванци, които се появяват непрекъсто в телевизията и в интернет пространството, твърдят какви ли не небивалици бивалици относно Христо Ботев. Важно е да се отбележи, че Христо Ботев е такава личност, която не може да бъде достигната а, в съзнанието и не само в съзнанието, в един житейски а, опит на обикновения човек, тъй като това, което Христо Ботев е успял да достигне като мисловна дейност и житейския му опит само за 8 години в последния му живот, той е успял да натрупа опит и работа за 88 години човешки живот на един нормален а, мъж. Днес ще се опитаме да разкрием част от личността на Христо Ботев, без неговото убийство. За това, кой е Христо Ботиов, мислителят, поетът, революционерът, политическият активист и завършения политик Христо Ботиов, връзката му с големите революционери, като Джузепе Гарибалди, Мацини и неговия план за така нареченото завладяване на парахода Радецки, дали е наистина завладян параход Радецки, и дали Христо Ботиов не е премислял този план много, много, много по-удавна, отколкото сега се изучава в учебниците и някои учени пишат. Дали наистина Христо Ботиов е бил неподготвен като военен командир или това е една много умела лъжа, която в момента се преповтаря, преповтаря, за да може да бъде умалуважаван и смазван. Какви са отношенията на Христо Ботиов с Любен Каравелов? А, дали Любен Кравелов е положителен герой в българската история или не е един от най-големите предатели, заради които е обесен самия Васил Левски, убит Христо Ботиов. Ролята на граф Игнатиев в а, делото на Христо Ботиов. Николай Судзиловски. Двамата с Ботев са искали да пътуват до Съединените щати. Каква е ролята на Николай Судзиловски в живота на Христо Ботиов? Това и още много ще научите днес. А тези, които вече го знаете, моля да да препубликувате тази беседа, защото тя е нужна днес на младите и на тези, които са объркани. Аз много съм огорчен, че има, въпреки високото събуждане на много млади хора, които следят това, което ние правим, и все още такива, които дори и не е толкова младия, по-възрастни, твърдят неща за Христо Ботиов, които са цинични и които всъщност умаскаряват не само Христо Ботев, ами самата личност, които ги, които ги повтаря безмозъчно, без да е прочел нито едно писмо от писмата, които имаме като архив на Христо Ботев, нито една от неговите мисли, не е прочел гениалната му публицистика, която и до днес не се изучава в училище, умишлено, за да може народът да стои неграмотен. В основата на всяко едно правителство е неграмотността, казва а, самият Толстой. В основата на всяко едно тиранско правителство е неграмотността. И слушайте до края беседата, ще говорим и за политическите убеждения на Христо Ботев. А те са те са много сериозни. Днес не са удобни на някой от политическата върхушка, както и преди около 40-50 години и също преди 70 дори, след освобождението. Точно за това тя се укрива и се пускат различни зловредни манипулатори, които омаловажават титаничната личност Христо Ботюв и се опитват да го сведат до един обикновен кален, невеж, мръсен пешеходец, който дори се въргаля така по калните и нечисти улици на столицата София. Гледайте, започваме. можем ли народа, лъжим себе си, че той няма да усети лъжата, е казал Христо Ботев. Животът и творчеството на Ботев се изразяват с една дума, а именно борба. Борбата срещу националното иго и срещу политическия гнет. Робството, което в средата на 19 век няма изгледи за край. Личната съдба в тази епоха, когато Христо Ботев се ражда, е една страна от въпроса, който тежи като социалната експлоатация в тези безконечни страдания на избитите хора, вече 5 века, крие унищожението и на една нация. Днес младият човек ще възрази, нали Паиси е издигнал глас българино, поради що се срамиш да се наречеш българино. Имал си славно минало и царе. Нали в Сърбия Георги Стойков Раковски е създал народоосвободителната идеология и легия. Защо да е било това възроптаване от Христо Ботев? Основи за борба са полагани. Но когато Христо Ботиов се ражда, изгледи за резултат на борба няма. Гласовете на протест са вън от България. Русия успява да договори с Османската империя относителна независимост само за Румъния, Гърция и Сърбия. Тя набляга на водещата роля на Сърбия, където на стари години издържа воеводите като Панайот Хитов и Филип Тотио. Русия не желая да разбунва Русия не желая да разбунва най-голямата православна поробена страна България. За тази цел тя поддържа много българи официално, нейни агенти, които имат резидент генерал Николай Павлович Игнатьев, дипломат в Цариград, велик политически комбинатор, гениален стратег между другото, вечен догроб на Руската военна администрация империя. Руската империя има своите външни териториални и политически проблеми. Има също и своите антиимперски проблеми в лицето на интелигентните нихилисти и социалисти вътре и вън от страната. Христо Ботиов като студент и след вълнението му от Одеската гимназия поради протест срещу учебния режим и схоластиката е бил един от тези бунтари и сред тези бунтари, които са били против робството. Младите хора днес, а и не само младите, бивши буржуазни лидери и населенците им са обзети от негативно отношение към Христо Ботив. За тях той е терорист и авантюрист. В противовест е едно от първите му стихотворения «Майце си». Душата му тлее в огън, сърцето му в люти рани. Христо Ботив дълбоко осъзнава страшния хомот, нанизан на народния врат. Народът вчера, днес и утре е жестока иллюстрация на Ботивото чувство. Престоят на Ботев в Русия и огромният интерес към руската литература, както приятелството с руските революционери демократи Нечаев, Флореско, Рубинштайн, го изгражда духовно, морално, творчески и борчески. Активен участник в руски революционни канали за прехвърляне на книги и оръжия за борба против Руската империя. Ботев закърмя духа си за активна борба срещу османското робство. От друга страна Христо Ботев е разкъсван буквално между народното дело и бедственото положение на неговото семейство. Баща му заболява фатално, белодробно. Губи четири свои деца. Не може вече да учителства. Корабата и борбена майка на Ботиов е принудена даже да проси милост и помощ от руския вице-консул Пловдив Найденгеров, който е и техен роднина. Починал е общият им роднина Кирил Нектариев и майката на Христо Ботиов се надява за помощ от наследството и не получава нито грош тогава моли Найден Геров да намери Ботиов в Румъния и да го помоли с писмо да се върне, защото семейството бества. 11 май 1867 Калофер, красивата природа, река Тунджа, билото на Балкания, синьото небе. Къщата на Даскал Ботио, старото мъжко училище, народ, тържество, празник на свети, стикери и методи. А Христо Ботиов ще държи реч. Цитирам. Братя, всички изслушахте и аз изслушах учителите. Разбрахте и аз разбрах всичко изговорено от тях. Аз не мислех да говоря, ако те не бяха говорили тъй, за да ме предизвикат. Те всички говореха, за да приписват и заблуждават народа, че султанът дал и щял да даде духовни правдини и владици и патрици. И политически. Всички тия давани от него правдини са залагалки и нови окови за ново робство и тирания. Нам трябват свобода и истински правдини, които никога не се дават с молитва и благословие. Затварям кавичката. Реакцията на народа, чорбаджиите се озъртат, баби се кръстят, младежи се групират около Ботев. Ботев е изправен като изполин. Двама чорбаджии се приближават до Даско Ботев и се заканват. Цитирам. Тази работа не може да остане така. Трябва да говориш с сина си да не бунтува народа. Ботев е заклел себе си да даде живот в борбата за свободата на народа си, ако се наложи. Той е носил идеята да се организира борбата, като се преминава с кора по Дунав до Козудойски или до друго пристанище – Бряк. Той е пропътувал това разстояние много преди събитието Радецки. Младите хора може да си мислят, че Христо Ботев е оставил баща си, майка си и невръсните братия в бедност и мизерия и самият той е изпаднал да проси, не е пример за поддържание. Те привеждат, като пример, неговите роднини, братята Евлогия и Христо Георгиеви, които в Румъния са станали богати банкери и търговци. Гледат Ботиов с укори под лупа, когато той ги молил за помощ, макар и много рядко. Затова младите днес могат дори да кажат, че Ботиов е хаймана. Но Ботиов е много повече от всеки друг на своето време. Разбира бедственото положение на народа. Разбира трагизма на епохата не личните му страдания са неговите подбуди да застане пред проклетите въпроси на онзи век. Те са само катализатор в душевната му химия. Ботев изостря своята чувствителност и вижда ясно крайната убийствена сила на злените на века. Вижда категоричната неизбежност за борба. В стихотворението борба това е предадено с трагизъм и пределен негативизъм. Пак млади и сити Свободни хора могат да видят в тази думи някакви напани на един безродни, който се жалва от съдбата си и завижда на успехите на другите. Без значение как придобити. С труд или с предателства или с кражби. Скодумието, инерцията на времето, лишена от истински общочовешки идеали днес, от пагубното неразбиране на понятието свобода, не дава възможност на посредствеността, затънала в отейни причини на ситост, на неангажираност на леконравие, да разберат Христо Ботиов, който вибрира с дълбоката същност на своето време. Минал през първичното отчаяние на света, не само около него, но и около неговите близки. Дори идеята за смърт не е далечна. Пак тога с нека измръзна джили от стихотворението Майцеси. си. Минава през разочарованието от невъзможността да помогне в камбрата си. Към смятаното за любовно стихотворение до моето първо либе е един начален старт за вечен избран път в живота – Пътят на една драма, наречена борба. Христо Ботьов е бил интелектуално дружески с единомислие, ангажиран в дълги разговори с Парашкева Шушулова, учителката в Манастирското девическо училище в Калофер. Разменяли са си книги, пеяли са заедно песни. Литературният образ Либе е художествен и стихотворението не е посветено на Мария Горанова, другата негова позната. На Горанова той посвещава стихотворението Станова. Тя ще стане майка на известния български артист Саво Огнянов. Младите хора днес намират в безкрайните празни надежди на Христо Ботиов за някаква борба, само хрумвания на несредник, на непостоянен характер и дори на особено неталантлив писател, поне в началото не се е задържал като учител в Зодонаевка, в Измаил, в Александрия, в Букурещ. Е как да се задържа, след като и в Румъния, и в Русия ликвидират преподаването на български язик в тези училища? Защото са васали на Османската империя и султанът напътства програмата на училищата. Освен това се правят донесения, че Христо Ботиов бунил младежите да не ходят а, войници на султана, да не защитават и царизма. В писмо до Тодор Пеев от 1876 Христо Ботиов ще напише, аз ще направя ръцете си на чукове, кожата си на тъпан и главата си на бомба, пък ще да изляза на борба с стихиите. Днес трудно можем да си представим такава устойчивост на характер и воля, на такъв революционен импулс. А младите? Днес вече няма войни, няма глад, има свобода. Поне на хартия. Значи няма нужда от борба. Идеалът за лично благо, и изразът правата на човека са една клопка, която развръщава младото съзнание, защото липсват социални, държавни, морални, справедливи съдебни норми. Това фактически води до деморализация, безотговорност, хаос и разруха. В писмото си до Иван Драсов от 26 юли 1875 г. Христо Ботил ще напише Тая неделя гладувах, но печатница вече имам. Дегораковски, за да станем другари и да преобърнем всичко хорско злато на олово и на желязо. Нито миг до убийството му Христо Ботев не е представал да мисли и да работи за бунт, за смъртоносен сблъсък с османския поробител за народната свобода. Опоненти винаги има, които обвиняват Христо Ботев, че е заграбил каравеловата печатница, за да издава своя вестник знаме, но фактите са категорични и други. Идеята, че Христо Ботиов завижда на Кравелов е несъотстоятелна, защото Кравелов е руски военен агент. Нищо лошо. Русите са православни като нас. Но Кравелов е проводник на имперската идея в България да няма революция, а в Сърбия да започне евентуален старт, когато Русия е готова. Както и Сърбия да властва над българските земи. Кравелов ще стане ясен, ако се отворят руските военни имперски архиви. Никой не бива да се забравя, че Каравел вече руски редактор на Вестник Голос в Белград и неактивният воевода Панайот Хитов на руска пенсия пращат цинцали на Димитър Общи като пръв помощник в кавички на Василевски, който вече е създал за страшително съвършенна военна организация мрежата му от обучени за секретени умни мъже и жени за революция, която не зависи от Сърбия и от Русия. Каравелов седи изключително зорко нарастващото напрежение и е в непрекъснат контакт с генерал Игнатия в Цареград. Последният яде и пие и приятелски контактува с Везир и Големци, и с европейски царе, също следи събитията от гледна точка единствено на Руската империя. Кравелов до края остава верен, затова именно руския посланник го спасява след провала в Рабаконак. Още преди 1875 дълго преди избухването на априлското възстание, уважаеми българи, Христо Ботюв е планирал да отиде в Свищов с параход, да го изгори и съсипе. И за 12 часа да стигне в Севлиевската гора, където щял да се удържи в нея много време. Дордето европейците припознаят правата на България. Замисълът си е на самия поет-революционер. В основни линии той е заимствал обаче от италианския революционер Карло Пизакани, който през 1857 година с 24 свои другари завладява в Средиземно море кораба Каляри. Слиза на остров Понза и завзема замъкът там, използван като затвор. Към отряда на Пизакане се присъединяват около 300 души затворници, революционери и с кораба стигат до Неаполитанския бряг, където след отчайна битка са разгромени. А Пизакане и много други загиват. Христо Ботиов несъмнено има за пример Пизакане, а също и воеводите Хаджи Димитър и Стефан Караджа, които той лично е познавал. Тяхната чета от 127 души е най-голямата в историята на българското своето движение до тогава и носи адрес до посланиците на Великите сили, заедно с други пропагандни материали. Очевидно, че четата е искала да привлече вниманието на европейското обществено мнение, но това става едва след нейното изтребване. Любопитно е, че още през 1871 година Христо Ботиов ще напише статията Петрушан, Посветена на двамата воеводи, като за мото използва стиховете, посветени на Пизакане. Не е чудно, че 8 години след смъртта им той използва техния план, като отчита и отстранява всички техни слабости. Ботевата цел, напротив, е съвсем друга още с излизането на българския брак да привлече вниманието на международната общественост, без при това да наруши необходимата за военната акция секретност. Тъкмо с пропагандата цел на поета революционер му е необходим кораб или параход и то на някой от великите европейски сили. Ботев, като Хаджи Димитър, носи печатни прокламации, но ги раздава още в парахода. Написва предварително информация за отвличането на Радецки, предназначена за европейската преса. Като опитен журналист той разбира, че това, заедно с разказите на изплашените пътници, ще привлече вниманието към неговата акция. На 1 февруари 1869, уважаеми българи, Букурешкият вестник Тъпан помества една мистериозна карикатура, сложена от младия журналист Христо Ботев. В центъра на Рощук са изтипосани Сабри Паша и Акив Паша. Сабри предава властта на Дунавския вилет. Именно ако беше чела руския философ, писател и революционер Александър Херцен, османската полиция време щеше да се усети, че Христо Ботев се готви да възстане от Влашко през Дунав до Врачанския Балкан. В статията пише, цитирам, Хош Гелдисин, поздравява той с добре дошъл. Заповядай, инструкциите по които ще управляваш този вилет. На, и ти ще правиш същите реформи, които съм правил аз и моят предшественик. Както ги виждаш, вече изложен. Затварям скоби. Новият Валия, поема Коран и въже. За тъгите се виждат бесилки в дъното кораб, пори вълните на техния бял Дунав. На корпуса му се чете Радецки. По това време вапорът вече е старо корито, плавало близо две десетилетия. Радецки е построен в Обуда през 1851 година. Той е пътнически почтенски кораб, собственост на първо привилегировано императорско и кралско-дунавско параходно дружество в Виена. Речният съд е наречен приживе на граф Йозеф Венцелфон Радецки, като млад офицер той се отличава в войната срещу Османската империя от 1787 година до 1792. През 1831 е назначен за главнокомандващ на австрийската армия в Италия. През 1831 е произведен в чин фелдмаршал, а това го амбицира да смаже италянското обединително движение. Корабът Радецки е наименован на негово име. Висшият офицер се прочува като талантлив стратег и организатор с желязна воля и суров нрав. Радецки беше човек с характер, лош, немилостив към другите, но и към себе си още по-строг, отбелязва цари градския вестник по повод смъртта му през 1858. В Прага веднага му вдигат паметник, защото фелдмаршал Радецки е с балкански корени. Негов далечен роднина е руският генерал Фьодор Радецки, чийто Шипчински подвиг мнозина свързват с името на славния пърход. Рудът Радецки е от Силезия. Правоците на двамата офицери са обитавали областта през 16 век. Следващото столетие един клон от фамилията се преселва в Польша, а оттам в Латвия. Негова издънка е Фьодор Радецки. Йозеф пък е потомък на преселници в Чешко. Десетилетия след смъртта на графа в ръцете на Христо Ботиов попада стара книжка на списание Полярна звезда. Или на руски Полярна звезда. Вътре са поместени мемуари на Александър Херцен. Големият мислител разказва за емигрантските си митарства, как кръстосва Европа, а подире му тормозят всякакви шпиони, него и хората му. Веднъж с другаря по съдба те е, трябва да вземат кора по Тарона, за да се прехвърлят в Швейцария. На пристанището обаче двамата се стъписват. Цитирам. Над шипящия и разклащащ се параход се развяваше огромният бял флаг с двуглавия орел, а кармата я красеше надписът Фурст Традецки. Това чете Христо Ботев от пътилата на Херцен. Бяхме забравили вечерта да попитаме какъв параход заминава, австрийски или сардински. Те си е съгласно Версайския съд, бе осъден задочно на депортиране. Макар на Австрия това да не беше и работа, но как да не се възползва от случая, да поне за справки да ни позадържи 5-6 месеца в затвора. Обяснява колебанията си мемористът. Двамата рискуват и се качват на палубата. Епизодът е от 1952, когато Радецки е съвсем новичък, още мирише на прясна боя. В карикатурата от вестник Тъпан се развява същият флаг с хералдическата двуглава птица. Рисунката е работа на полския емигрант Хенрик Дембицки, приятел на Христо Ботев. Той се крие във Влашко, защото е участвал във възстание срещу руския гнет. Доказано е, че Ботев е давал идеи за сатиричните графики на Дембицки. Изследователят Иван Пауновски отбелязва, че поетът е чел Полярна звезда през 1870, но карикатурата сочи, че е имал под ръка списанието поне година по-рано. Името Радецки допада на Христоботюв и през май 1876 облякал воеводските си одежди и той казва на капитан Дагобер Тенглендер, капитан на парахода Радецки, следното, две точки цитирам. Знаете ли, господин капитан, защо ние избрахме вашия параход? Ние знаем, и другите и изучихме техните капитани. Предпочетахме вашия параход, защото носи името на един славянски генерал Радецки, което е за нас добро предзнаменование. Затварям скоби и кавички. Освен Радецки, по Дунова правят рейсове Германия, София, Елизабет и Теготов. През 1867 Никола Войводов подготвя дружина, която да мине от Сърбия в Българско заедно с Цвятко Павлович, се качват на австрийския параход Германия, вземат билети за Радуевъц, където е сборният пункт на момчетата. Властта обаче надушва, че са на вапора. Въпреки, че Германия е чужда територия, на Русчушкото пристанище австрийският консул разрешава на заптиетата да се качат на палубата. Никола и Цятков загиват в неравна схватка. На следната 1868 година през Дунава се прехвърлят четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа. Във Върдинското блато юнаците завръзват престрелка с османския караул, когато от към Свищов се задава австрийския вапор София. Екипажът веднага разбира какво театър се разиграва. Тогава ние забележихме по единствената тая проста причина, че заведнъж капитанът и свири и с широкия комин на парахода Дордето излязваше само гъст дим, започна да изхвърчи и жарава. Па и хученето се усили от един път, разказва пред Захари Стоянов. Вместо да пренощува до острова Крайсело Пиргос, София бърза към Рощук да занесе на валията новината за разбойниците. Взети са бързи мерки и четата е разгромена. Крайно време е да разберем цялата истина по военната организация на Христоботиов с параход Радецки. От намерените на парахода различни документи, скелета и писма, част от които са неизвестни на широката публика, има символ, а именно масонският символ. Трите точки в равностранен триъгълник. Това затвърждава мнението, че капитана и воеводата са се познавали и са формирали плана за дебаркирането на възстанието на четата на български бряг. Още едно доказателство за познанство помежду им е, е, е притежаването от Христо Ботио визитна картичка на капитан с саморечен подпис от Тенглендер. В обяснителното писмо на Дагобер Тенглендер за случилото се на парахода на последната страница от ръкописа ясно личат трите точки разположени в равностранен триъгълник. Световен знак за кореспонденция между масоните. Те са едно от доказателствата, че капитана на парахода Радецки Дагоберт Енглендер е работил съвместно с Христо Ботив по масонска линия. Капитанът е запознат с плана предварително по братски от двойводата, а качването на възстаниците на парахода става кротко до момента, когато Христо Ботиов командва на оръжие момчета, за да разбира се дебаркират. Всъщност, първи капитан на парахода неофициално, е Димитър Петрович. Той е получил лиценз да пътува с радецки по долното течение на река Дунав. Дагобер Тенглендер е претърпял происшествие с османски кораб в района на Виена, поради което е бил наказан с забрана да води параход по течението на долен Дунав. Съпругата на Димитър Петрович се нарича Мариола Хаджистанчева Петрович. Мариола и Петрана Обретенова ушиват знамето на червеноводенската дружина. Тя е формирана през 1875 година във връзка с подготовката на общобългарското възстание от БРЦК в Букурещ. Начало разбира се с Христо Ботев. На парахода воеводата Христо Ботиов дава на капитана два документа. Писмо от негово име до капитана и пътниците на парахода Радецки от 17 май 1876, че параходът е завладян от четниците, които са тръгнали за да се бият за освобождението на България от Османско иго под предводителството на техния воевода. Вторият документ представлява удостоверение, което се връчва на капитана с цел да го оневини при следващите разпити или евентуален съд, като съучастник на бунтовниците това удостоверение се казва, че параходът е бил завладян насилствено и с заплахи от воеводата и четниците и насилствено е бил принуден да спре на османския бряг, т.е. на българска земя. Разбира се, това не е вярно, тъй като Христо Ботиов и Дагобер Тенглендер са работили заедно и съвместно за дебаркирането на парахода на българска земя. В писмото си от 12 април 1875 г. Христо Ботиов споделя с Иван Драсов следното новост, руските социалисти в Лондон и в Цюрих ме викат да отида при тях или да им стана комисионер. Тие искат да влязат в сношение с нашите революционери. Предлагат ми да се меним с пропагандисти, с паспорти и други. Ние сме готови да ви помогнем и нерасно и физически, т.е. и с думи и с действия. Ми пише един мой вет съученик Судзиловски. Аз му отговорих, че се заемам да им бъда комисионерин на книгите, а за повече ще да чакам да реши събранието. Всеки, който вижда как вървят работите ни, и стива и мълчи. Но нищо, аз си давам кораж. Всичко ще да оживее при пролета на нашата деятелност. Ще дойде време, Драсов, когато деятелността на всеки го от нас ще има важност за нашата история. Заедно с Николай Исудзиловски, Христо Ботюв често е посещавал печатницата на Иван Андонов в Букуреш, където дълго беседвали по-руски. Христо Ботюв казвал, това е един руски комунист от Украина, избягал от Русия. Той живее с жена си около Букуреш в една мушия, където, по моя препоръка, проживява. Той се именува Судзиловски, посредством мене получава нелегални брошури, издавани в Женева и Лондон чрез румънската граница, по контрабанден начин изпращаща в Русия до своите самишленици. Затварям цитата. Всъщност Николай Судзиловски е поддържал тесни контакти с Гюргийския революционен комитет, по чието настояване е изпратил писма до свои сънародници в Лондон, Женева и на други места. Искането било да помогнат на българските възстаници да се снабдят с оръжия и да намерят офицери, готови да застанат начало в битките срещу Османската империя. Николай Содзиловски помага в подготовката за априлското въстание. Само година след знаковата си среща с Карл Маркс в Лондон, с когото заедно ораторстват на един митинг. Има данни, че Христо Ботиов също се е срещал с Карл Маркс и лично заедно с Маркс са раздавали социалистически брошури. Руският лекар е в британската столица на стаж в болницата Сейнт Джордж. Запалва се по българската кауза и тогава се здобива с псевдонима Николас Русел, което означава руснак. Той запазва името си до края на живота си. Христо Ботюв и Судзиловски са искали заедно да пътуват до Съединените щати, за да изучават фермерството като занаят и разбира се наука, по-късно Христо Ботиов да го въведе в Българско, за да може по този начин да просвети населението и да създаде по-добро място за живеене парите от земеделието да може да се използват по-късно за революционната и просветна акция на обществото. По време на руско-османската война Судзиловски е лекувал ранени войници. Властите в Букуреж го изгонват за бунтовническата дейност, но за него в късмет България била вече не под османска власт. Доктор Николай Судзиловски идва като политически емигрант. Посрещнате с отворени обятия. Живее в Пловдив, в който тогава е в източна Румелия. Подслонява го дейцът на ВМРО, анархистът и революционер Михаил Герджиков, който е впечатлен от идеите му и поставя началото на анархическото движение в България. След преврата на Батенберг на 8 август 1886 г. и контр-преврата на 10 август същата година, Николай Соджиловски е обвинен в съучастие в заговор срещу правителството. Налага се да напусне България, след което преди това е изгонен от Русия и Румъния. Преселва се в Сан-Франциско, а по-късно Николай Содзиловски има голяма заслуга в защита на хавайците от американско господство. Той става първи председател на Сената на Хавайт. Той има и заслуга за самото пресковастание. Той създава дружинки в Казанлък, Лък, Габрово, Стара Загора, Нова Загора и други места, където по-късно върху тях е възникнало социал-демократичното движение на Димитър Благоев. Судзиловски е предтечен на българската социал-демократическа партия. Той е известен още като Николас или Ръсел. Той е първият, както казах от Деве, председател на Сената на Хаваите от 1901 и 1902 година. Доктор по медицина от университета в Букуреш, хирург, учен биолог, химик, генетик, революционер, публицист и атеист. Соджиловски активист на революционното движение в Русия, Швейцария, Англия, Франция, България, Япония, Китай. Един от основателите на социалистическото движение в Румъния. Бил е член на Американското дружество на генетиците. Занимава се и с етнография, ентомология, науката за насекомите, биология, агрономия. Соджиловски е член на движението Популизъм. Движение на студентската младеж и революционните популисти с цел сближаване с народа просвещение на народа и революционна агитация сред селските маси. Сътрудничи в чуждестранния вестник на Пьотър Лаврович Лавров, който пък от своя страна е руски социолог, филолог, публицист, революционер и историк, също близък съратник и приятел на Христо Ботев. Един от идеолозите на популизма и самото народнячество като идеология е самият Пьотър Лаврович Лавров. Вестникът, в който Николай Содзиловски сътрудничи на Пьотър Лавров, се казва «Напред». По-късно участва в доставката на руските издания на еманация на труда. Това е първата руска марксистска организация, основана през 1883 година. И то в Женева по инициатива на бившите активни популисти чернопеределците. Това са Аксел Род и други революционери. За подривната си дейност румънското правителство го изгонва от страната, както преди малко споменахме. Судзиловски се среща с Спиро Долапчев. Долапчев е основател на движението Сиромахомилство. В България Судзиловски живее от 1879 до 1885. По-късно живее в Гърция. Документацията му се намира в архива на Берн, където са били а, всъщност и писмата му с Захари Стоянов и Христо Ботев. От 1887 революционната му и обществена дейност продължава в Сан-Франциско до преместването му в Хавайта. Затова, когато разглеждаме личността на Христо Ботиев, трябва да сме сигурни, че го разглеждаме в контекста на световните демократични и общочовешки промени. От България до Хавайта през Русия. На 19-та страница, уважаеми българи, на тефтерчето на Христо Ботиов се оборват всички опити да бъде дискредитиран, този велик български рационер поет, като му се пришиват лековерните и несериозни качества, за които в началото на беседата споменах. Там той е изразил категоричното си идеологическо му зрение за свободата и бъдещето на собствения си народ. Има записана арабска поговорка, която гласи следното. Цитирам. Се севени се вени хак иле и кса не си. Се масари султании. Или на български обичай, който искрено те обича, макар и да е на най-долното стъпало. Не обичай, който не те обича, макар и да е в Египет султан. Това е парола за разпродаването на младотурците и младобългарите, които са работили за премахване на деспотичната османска власт и замяната ѝ с републиканското управление. Те всички са работили заедно. Тази организация е промасонска, т.е. създадена е от масони, но не всички са били от братството. При тях не е имало разлика между вяра, етност и социален статус. В този аспект Христо Ботиов е един от тези, братя, които са се борили самоотвержено в името на България и в името на човечеството. Авторът на девиза Свята и чиста република е самият Джузепе Мацини, който е наречен апостолът, първи в света. Всъщност този девиз, преди него става девиз по време на гражданската война в Северна Америка, когато се създават Съединените Американски щати българи. В България този девиз се пренася благодарение на големия български просветен дец, и български учител, реформатор на българското образование Райно Попович. Райно Попович също е масон, поддържава тесни връзки с масонните революционери, като Джузепе Мацини и Джузепе Гарибалди. Част от учениците на Райно Попович са Георгий Ираковски, Гаврил Кръстевич, братята Ево и Христо Георгиеви, Ботио Петков, бащата на Христо Ботиов и други. Гаврил Кръстевич и братята Георгиеви също са масони. По тази линия Даскал Ботио възприема и предава девиза на своите ученици и на сина си Христо Ботио. Има данни, че Георги Стойков Раковски и Теофан Райнов лично са посещавали Джузепе Мацини и са се консултирали по народните дела. На 8 април 1863 г. руският вице в Пловдив, Найден Геров, получава писмо от Даскал Ботио. Цитирам. Спеша да ви предам нужните сведения за мой син Христофора Петкова на основание, на които да може да се приеме в назначението учебното заведение в Русия. Затваряме кавички. Найден Геров на 17 май 1963 г. пише до Азиатския департамент и съобщава, че калоферският учител Ботио Петков се е обърнал с молба в консулството да се ходатайства синът му Христофор Петков да бъде прият на руската държавна издръжка в някоя гимназия. На 29 октомври 1863 лично Христо Ботиов подписва с името Христофор Петков разписка за получените от Руското вице 60 рубли сребърни, необходими за разноски по пътя му до Одеса. Това е за сега първият известен автограф на Христо Ботев. На 4 май 1864 с писмо до управляващия Одески учебен окръг Руското министерство на просвещението утвърждава разпореждането на попечителя на Одеския учебен окръг, за допускане на приятие в числото на славянските стипенданти, българин Христофор Петков, до посещение на уроци във втора Одеска гимназия за постъпване в числото на нейните действителни ученици. На 30 май 1864 г. българското настоятелство в Одеса уведомява попечителя на Одеския учебен окръг, че учениците Генчев и Христофор Петков, въпреки предоставените им облегчения в течение на почти две години от своето пребиваване. Тук не могли да се подготвят за постъпване в съответстващия на възрастта им гимназиален клас. И моли за разпореждане за тяхното уволнение по немърливост и заместването им с други ученици. Разбира се, българчета, както и да им се отпуснат по две стипендии за пътуването до родината. Ето, че по всички официални документи, българи, както и църковни, името на поет винаги е било узаконеното му. Тоест, кръщелното Христофор Ботиов Петков както в Одеса, така и в емигрантските български среди, така и в приятелските контакти. Името Христофор е заменено с сумалителното Христо, а в Калоферския дом Тинко. Няма нищо странно, че с това име Христо, поетът става в вечните страници на българската история. За съжаление, част от съвременното българско кино накара иконата Васил Лески да псува от екрана. Писмовното изкуство го нарече конекрадец, женкар, обиец. Нека си спомним, че Иван Вазов беше обявен за неразбираем в кавички за новото поколение и беше преведен в кавички на нов български язик. Сега е ред и на Христо Ботев. Наричат го пяница, пройдоха, вагабонти, напаш, терорист. Това е дело на новите литературни исторически хигиенисти. Някои от тях имат научни титли. Какво имам предвид, уважаеми българи? Христо Ботиов се запознава с капиталът на Карл Маркс в периода на 1872-1874 година. Когато е преведен на руски и е издаден в Петербург от Николай Поляков, а в 1872 Ботев е имал лично своя екземпляр. След смъртта на Христо Ботиов този екземпляр попада по неизвестен начин при Стефан Стамболов. Той пък от своя страна откъсва страницата с подписа на Христо Ботиов и надписва името си. Ботиов е бил запознат и с комунистическия манифест, което доказва сръбският издател и публицист Светозар Маркович в своето издание на вестник Раденик, брой 4. Николай Судзиловски казва за Карл Маркс. Читирам. Маркс ние само го раздъхвахме тогава, страница по страница, като някакъв чуждоземен и странен плод. Затварям скавички. Според Александър Бурмов Ботюв не е бил толкова изненадан, защото е бил мислител по природа, а Маркс не му е бил странен. Поетът е бил убеден материалист. Доближавал се до схващането на Херцен, че незнанието на природните закони прави хората податливи на религиозни вярвания, откъдето тръгват много заблуди. Дори спечелената трудна борба за самостоятелна църква Христо Ботюв схваща като юзда за научно-слепия народ тогава се отчита като добро от османското правителство, но за Ботиов е само въпрос за освобождение от една власт на въпрос да се замени тази власт с друга. Вестник Дума, брой 7 от 17 юни 1871 в решен ли черковния въпрос. В писмо от Николай Судзиловски до Георги Бакалов четем следното. Цитирам Николай Судзиловски. Ботева духовно го създаде, както и всички нас, руската литература през 60-70-те години. Както оригиналната, особено публицистичната, Добролюбов, Чернишевски, Писарев, така и преводната. Не мисля някой от тях да е бил негов учител отделно. Влиянието бе колективно, взаимно, допълнящо и главен елемент, основен тон на всички тези влияния върху нас бе недоволството от стихийното създадените обществени условия вярата в човека в бъдещите завоевания на неговия разум желанието и стърмежът да живеем не както Бог е заповядал, а заповядва и както ние искаме нека го наречем това идеализъм да, това е литературата, която той чете непрекъснато и може би е единствен, която я е изчел от българската емиграция. Но Христо Ботев е бил с будно съзнание към всяко събитие, което се е случило в Европа. Всичко това личи от неговите вестници, знаме, дума, където в своите уводни стати и дописки трепти като жив участник във всяко едно събитие. И не само това. Христо Ботев всяко събитие връзва с нещастната българска съдба. Той е комплексно образован, революционер, демократ, социалист, родолюбец, Журналист, историк, масон. Ботев не е бил чущ на истинската литература и култура. Той е чел и английските писатели Спенсър, Бъкли, Дарвин и така нататък. Христо Ботев ще напише, че руските емигранти в Западна Европа са готови да помогнат на българските си и другари и нравствено и физически. Но поетът по това време е зет с подготовката на четата и не заминава за Лондон. Тогава Суджиловски му отива на крака в Букурещ. Той описва разговорите си с Христо Ботев по-късно в отговор на писмото до Георги Бакалов, който като редактор на социалистическото списание Знание през 1911 година го пита за срещата му с Христо Ботев. Писмото си Судзиловски съобщава, че е възмутен, че българските социалисти искат да си свържат името с Христо Ботев и да се възползват от Турелова и подвига му. Партията ви, със своята дейност, със своите придобивки, с борбата си против злото, невежеството, насилието да правеше чест на умрелите пионери за свободата. Препоръчва Николай Содзиловски на Бакалов. Въпреки, че не е заминал с воеводата, Николай Содзиловски е взел участие при подготовката на Прилското въстание и на дружината, качила се на параход Ардески. Лично я изпраща на речната гара в Георгиево на 13 май 1876 година, когато момците се качват на параход Радецки. Българинът Васил Христов Николов или Василие Христо е обявил, че Христо Ботиов е комунист-марксист. Понятието обаче комунист-марксист няма нищо общо с понятието комунист-партиец в днешния а, смисъл на разбиране. Както Георги Бакалов се опитал да изтълкува Ботиовото верою. Тоест, няма нищо общо с понятието комунист-партиец нито в първите години на освобождението, нито в днешно време. Информацията за това, че Христо Ботиов е бил с а, леви убеждения, Идва от Величко Попов, който казва, цитирам, 1871 година пролета Христо Ботиов живееше с мене в училището в Галъц, дето бях учител. През април основавахме комунистически комитет. Ботиов написа вероюто на комуната. Поздравихме телеграфически парижската комуна и тръгнахме да основаваме бюра в други градове, където оставахме преписи на вероюто двамата изпращали до комитета на комуната в Париж телеграма, която гласи две точки, цитирам. Братски и сърдечни поздрави от българската комуна. Да живее комуната, революционери емигранти Ботиов Попов. Автентично доказателство за съвместната им работа в Галъц е Ботевия портрет, подарен на Попов с личен надпис от Христо Ботиов. Цитирам, в памят на комунистическите ни подвиги, брат Овел Попово. Христо Ботиов, 1, 1 мая 1875 г. Букурещ. Ботиов е бил възторгнат от явлението Парижка комуна и ние никога не сме прочели от Христо Ботиов в парижки комунизъм. Неговото идеализиране на Христо Ботиов като претеча на комунизма в България не може да бъде възприето като истина, тъй като по законите на комунизма са живели дори първите християни. Те са имали обща собствена, общ труд, братство помежду. Хората отказват тогава от частната си собственост, но това не ги прави комунисти, отново подчертавам партийци, както можем да видим в последните години след освобождението и днес в България. Величко Попов е притежавал ценните документи в това число телеграмата до Парижската комуна, символ вероятно на българската комуна, написани от Христо Ботиов и други кому... документи, но през 1887 година ги предава на Захари Стоянов, а за себе си прави само преписи на документите. След смъртта на Захари документите изчезват. Това научаваме от самия Велико Попов, който през 1921 година в писмо до ЦК на БКП пише Цитирам. През 1887 година Захари Стоянов дойде при мен в Ловеч, дето служих като председател на Окръжния съд и му дадох доста писмен материал по другаруването ми в Румъния с Ботюва. От този материал по-важните подробности Захари Стоянов в книгата си Христо Ботюв нарочно не е печатал, като държавник тогава, а някой дори е изопачил. Дадох му и преписа от телеграмата, с която поздравихме по Велик ден 1871 комунарите в Париж, но той не ми ги върна, а като умря, аз не ги подирих. Жалко, ако тия ценни документи са пропаднали. През 1924 г. юни месец Михаил Димитров, професор Михаил Димитров, посещава Стара Загора и Величко Попов, за да вземе от него информация за Парижката комуна. Попов му изпраща по-късно преписите. Днес те се намират в Българска академия на науката като доказателство за автентичност. Текста на телеграмата е публикуван от издателство наука и изкуство чак 1970 от професор Николай Жейчев и Радка Стоянова. Обеждаваме се, че това, което казва за идеологията и разбирането на Христо Ботиов, тогава Величко Попов, всъщност е вярно. И тези документи, които вие виждате сега на екран, са писани лично от неговата ръка. Нека да чуем и цитат от символ на българската комуна, лично писан от Христо Ботиов, но в препис от Величко Попов, който те са изпратили до други комунистически бюра и революционни дейци в чужбина. Цитирам. Вярвам в единната обща сила на човеческия род, на земното кълбо, за да твори добро. И в един и комунистически ред на обществото, спасител на всички народи от вековните гла и мъки, чрез братски труд, свобода и равенство. И в светия животворящ дух на разума, укрепляющ сърцата и душите на всички хора за сполуката и тържеството на комунизма чрез революция. И в единното и неделимо отечество на всички хора и обща собственост върху всички имоти. Изповядвам единни и светъл комунизъм, поправител на дъзите на обществото, чакам събуждането на народите и бъдещи и комунистически строй на целия свят. Христо Ботюв, Галът, за 20 април 1871 година. Документът е категоричен оригинал за политическата идеология на Христо Ботюв. Христо Ботиов получава и бревет удостоверение от самия Карл Маркс с подписа му, че е член на първия комунистически интернационал. Ксерокопия на този бревет от Карл Маркс с подписа на Христо Ботиов се намира в архива на Искрен Красимиров от Незабравимата България. Днес той го крие и не желая по никакъв начин да го предаде, за да може историческата истина да излезе наяве. Според Александър Бормов, Христо Ботиов през лятото на 1870 година отива в Букуреш и там той се запознава с Любен Каравелов, като му оставя няколко стихотворения. Кървелов ги печата едно след друго в своя вестник Свобода, брой 34, 36, 37 и 39. Ботев в това време е бил учител по български език в Измаил. Общинският съвет на Измил обаче от следващата учебна година 1871 премахва преподаването на български язик и го заменя с френски език, както по-рано в беседата съобщих. В същото време семейството на Христо Ботев след смъртта на Даско Ботев през 1969 година изпада в бесно положение, и калоферската учителка Парашкева Шушулова посещава Найден Геро в Пловдив и го моли да помогне на майката Иванка Ботива Петкова, която рони горчиви сълзи и... иска и моли за някаква помощ от наследство на починали отец Нектариев. Не получава нито цент, уважаеми българи, за втори път го казвам. Самият отец Нектариев е лишил Ботио Петков от наследство поради възгледите му за нова България. В същото време Христо Ботиов се премества в Букурещ, постъпва на работа в печатницата на Каравелов. Условията, при които Христо Ботиов живее, са мизерни. Когато Михаил Греков посещава за няколко дни Любен Каравелов, Христо Ботиов бил представен от Каравелов като свой в кавички човек. Вечерта вместо да спи в библиотеката, Михаил Греков приел предложението на Христо Ботиов да спи в неговата спалня. Каравелов твърди пред Греков, че приел Христо Ботиов от Букурешките улици. А за да се качат на спалнята, Христо Ботио взел една антична стълба, изправил я до своето легло и казал с ирония на Михаил Греков. Цитирам. Заповядай в моята спалня. Греков си спомня. Трябваше да се разчекна, за да се възкача. Съблякох се, легнах, а лабута ми се вмъкна между разтворите на дъските. Ръбовете убиваха. Спалнята беше удушлива и изпаренията от мастилото и машината даваха отвратителна воня. Спалнята беше препълнена с паразити, а ладървениците, милост не знаеха. Ботев за хърка, поисках да сляза и избягам. Пък в тъмнината къде можеше да се отиде? Седем, осем души цял ден в тая стая живееха, дишаха, плюеха, секнеха се. Другарят ми не хаеш, надарен с желязна конструкция, с презрение се отнасяше към неудобствата. Преди работа сутринта казах му, че спи в ужасна дубка. Защо човек културен с талант, какъвто рядко Бог дал, се е осъдил над подобен живот. Ботев лаконически ми отговори. Подготвям се за онова, що може срещне на Стара планина в България. Любен Каравелов по препоръка от Найден Геров учи в Русия. Престоява няколко месеца в Одеса, после в Москва, до края на 1857. Биографите укриват, че преди заминаването за Русия Каравелов е сериозно проучен от Азиатския департамент на външното министерство на Русия. Канцлерът Горчаков уведомява, че 22-годишният българин Любен Каравелов ще учи във военното заведение в Русия. Той става агент номер 509 от 8 февруари 1857 година. От така наречените млади славяни. Любен Каравелов като дългогодишен агент на руското военно разузнаване на сърското младо е бил абсолютно подчинен и изпълнителен на поетите задачи. поради което, моето мнение, а и мнението на много изследователи е, че той стои в началото на веригата от предателството на апостола Василевски. Кавгата, както я наричат спомените на възрожденците между Карвелов и Ботев, е омраза на Любен Карвелов, защото Ботев израства като лидер, революционер, като невероятен публицист, поет, мислител. А Ботев, Ботев протестира срещу спирането на двата Карвелови вестника «Свобода и независимост» и лишава българската емиграция в Румъния от революционен орган. Заплахата за Ботев била реална. Рудниците за добиване на сол са били мястото, където се пращани до живот за точници и осъдени на смърт. Ще си спомним, че Христо Ботев ще пише до Иван Драсов точно за това. Цитирам. Струната между мен и Каравелов се скъса вече окончателно, за това защото аз го имах като брат по дело и по помишления. Той и хората му щяха да ме изпроводят тия дни във влашките рудници за сол, но не успяха. След провала на Руския революционен канал на Николай Меледин, е докладвано, че кръжокът в Измил се посещава от революционери, в които влизали българинът Петков Ботиов, военният лекар Бисеров, майор Кусински и други. Ботев попада в Фокшанския затвор веднага след арестуването на Меледин. За събитието Кирото Толешков съобщава лично Васил Олешки, който чака Христо Ботев след общото събрание в Букуреш. Когато Васил Олешки разбира, че Христо Ботев е затворен, нарежда на Каравелов и на Димитър Ценович да застанат и да бъдат поръчители. Каравелов се обажда с телеграма на хотелиера Захманов в Окшани, който да реши въпроса. Ботев е освободен с благоволението на следователя, който дал този съвет Ботев да намери поръчители, защото констатирал, че Христо Ботев е много умен и интелигентен човек и не е престъпник. Захманов пратил телеграмата до Каравелов, попитал да му даде ли пари на Христо Ботев, за да се върне. Каравелов не отговорил умишлено една седмица. Захманов дал 5 франка на Ботев и Ботев тръгнал пеш до град Базаул. В БЗУ той среща случайен емигрант, който му дава пари за да се качи на влака и да стигне до Букурещ. Левски останал крайно недоволен, че не могъл да се срещне с Христо Ботев. Така последната среща между Христо Ботев и Левски не се състояла по вина на Любен Каравелов. Ботев пристига 4 дни след заминаването на Левски за България на своята поредна мисия. Още веднъж Карвелов доказва явната си неприязан и омраза към Христо Ботев. Този случай е по-страшен с факта, че Карвелов не разрешава политическата среща в полза на България между двамата Колоси Христо Ботев и Василевски. А темата за националното предателство, тя ще бъде вечна. България също няма да бъде застрахована. Предателството се купува, купувачът винаги се намира. България е особен рекордьор, защото историята доказва, че купеният национален предател е по вертикалата на държавността. Нашите българи не можем да бъдем като Христо Ботиов, но ние сме дължи да оставим истината за тези след нас. Може би България ще има още един като него. В поезията и публицистиката на Христо Ботиов, вън от смисъла, той би могъл да бъде усетен като просто народен, дори наивен. Докато разумът ни в смисъл на думите му се разтърсва от прозрения за прозрачни, тъчак призрачни дълбини, които спират дъха пред неведомото. Ще мине време, и Иван Вазов ще си спомни за работата на Христофор Ботиов, Петков или Христо Ботов. По набиране и въоръжение на четът. била нечовешки напрегната. Цитирам, аз се познавах с него добре. Бяхме се срещали най-напред в Брайла, когато списваше вестник Дума, чрез който заявява своя пръв протест против настоящия строй и своя списателски талант. В Галац го виждах много месеци. Той беше, както винаги, скитник, бездомен. Сиромах като Йова ходеше постоянно придружен от един руски нихилист, който носеше лъжливото име Флореско. Вред при заминаването му, българите си шушнеха за разни истории, които го направиха да стане известен в Бесарабия, Браила Александрия. Полицията го следеше, богатащите го презираха. Младежите го отбягваха, но го обичаха. Никой не можеше да издържи на смелия му орлов поглед. Той беше висок едър, почти изполин с черни пламенни очи, с нос дълъг кримски, малко кривиче към лявата буза. Челото му широко, благородно на двата края, на което под бялата кожа постоянно трепереха сини жилички. Косата му черна штръкнала, умната му физиономия, необикновенно високия му стан, гърлестият му говор и смях. Гордият му смел и разкрачест ход го отличаваха и туряха по-горе от множеството, сред което вървеше замислен а тоя момък не мислеше като другите. Неговият ум занимаваха социални общочовешки въпроси. Въпроси страшни, неразрешими, които вълнуваха в нашето време всички мислещи умове и ги смущават, и ги плашат. Той беше жив протест против неравенството, против неправедното възвишение на някой в обществото. Ботев беше роден, за да стои по-горе от общото равнище. Около средата на април 1876 в Букурещ пристига и Константин Доброджан от Герия приятел на Николай судиловски и Николай Зубко дряма. Той се приобщава към масонския кръжец на славенска дружина и се сприятелява с Христо Ботев. В спомените си той разказва Помня добре само Христо Ботев, който често ни посещаваш. Той ми направи силно впечатление и със своята външност, и със ума си, и с си темперамент. Ние го смятахме за свой другар по убеждение, социалист и революционер в същия смисъл, каквито бяхме тогава и ние самите. Помня, ние говорихме с него по различни принципални въпроси. Ние знаехме, че Христо Ботев усилено подготвяше по това време своята чета. Понякога Христо Ботев довеждаше при нас и свои другари, българи. Той се обличаше обикновено доста изискано и по-добре от нас. Христо Ботев беше много общителен и весел човек, добре говореше руски и беше истински демократ в своите отношения с хората. По това време той беше усилено увлечен в замисленото от него революционно дело и организацията му и през всичкото време се грижеше за него. На 13 май 1876 г. в 18.30 часа при вечер от Букурешката гара Филарет Христо Ботюв трябва да отпътува за Гюргиева с влак. На гарата го изпраща брат му Стефан, негови близки приятели, между които са доктор Николай Содзиловски, Константин Доброджан Огерия и други. Гере ще си спомни, цитирам. Когато тръгна с четата си за България, Христо Ботев дойде да се прости с нас и ни направи впечатление на човек, който дълбоко вярва в успеха на своето начинание. Скоро узнахме за постигналия го неуспех и за трагичната му смърт, което дълбоко потресе всички нас, които познавахме Христо Ботев през последните дни на живота му. Известие за всичко това ни донесе живеещия тогава в Букуреш и познаваш всички тукашни български рученери, стар полски емигрант, невероятен добряк, чудак, каскет и философ Лучицки който като ми се струва беше запознал с с Христо Ботев. Отново след време Вазов ще напише от много напрягания, трудове, вълнения по това велико дело беше се измахнал и изменил в лицето. Бузите му бяха доволно слепнати и брадата, която беше оставил вече да расте без стеснение, му придаваше още по-мъжествен и мрачен вид. Той не стядаше, не лягаше, не дояждаше в тия дни. Той тичаше от кафене в кафене, от кръчма в кръчма, от хан в хан, от къща на къща да навижда, да разговаря, да подсеща, да разпаля бъдещите си другари в трудното предприятие. Той се беше превърнал в мисъл. Смелата заветна идея, която отдавна мъчеше духа му като таен демон, сега беше се втълпила в него. Разузнаването по Дунавския бряг Ботев е извършил още в началото на 1876. Известна е снимката на Христо Ботев с Никола Обретонов, сниман пред лодка с британския флаг на брега на Бекет, където Христо Ботилов е правил разузнавателна мисия с цел къде да бъдат складирани част от оръжията, когато е трябвало да бъдат взети от параход Радецки. През февруари 1876 на път за 30 Ботиов разговаря и се среща с чешкия журналист Йосиф Якуб Толжимски, който разказва за срещата си с Христо Ботиов в дома на Джордже Влайкович. Втора среща на журналист и публицист Йосиф Толжимски с Христо Ботиов става през втората половина на март 1876. Този път на параход по река Дунав от Белград за Базияш. Цитирам. Той Ботиов дойде при мене с още няколко другари. Пожелахме си добър път и при раздялата се целунахме. Скоро ще чуете за мен, каза ми полугласно той. Скоро още на пролет ще се научите за изненадващи неща от България. Ще чуете за Христо Ботев. Стиснахме си още веднъж ръцете, махнахме с шапки и аз слязох на брега. А Христо Ботев продължи по течение на Дунав. Параходът Традецки с дружината приближава мястото, маркирано от учителя в Козлодо и Младен Павлов. Капитанът на параход Традецки Дагобретен Глендер ще си спомни, цитирам, най-после дойдохме до брега, сега ми предстоеше един труден маньовър. Можехме да дойдем до брега само с носа на парахода, защото колелата пречиха да се приближим по обикновен начин. Трябваше още когато се спрем, машината да продължава да работи, за да не може водата да повлече парахода и да ската турена за слизане на хората да падне. Много от момчетата, стегнати с пушки в ръце, се приготвиха да слизат. Ботиов с пламенни очи стоеше при мен на... на високо и чакаше с нетърпение важния момент. Виждаше се, че той беше благодарен от моята команда. Матросите спуснаха дъската и момчетата минуваха вече в брега. С един благодарен поглед и с силно стискане на ръка, без да ми се обади, обаче той ме остави и бързо слезе из стълбите, а после разтревожено извика нещо на своите хора. От наученото днес разбираме, че пълното истинско име на Христо Ботиов е Христофор Петков. И той си го е написал ръчно. Идеологията на Христо Ботиов и политическите му разбирания са пределно ясни в а, неговата публицистика, която съветвам да прочетете и да препрочитате като Библия, за да може всеки един от вас, от нас, да се опитаме да се приближим максимално до гения, до този титан Христо Ботиов. За да бъдем по-добри и по-съвършенни. Разбираме, че Христо Ботиов има има леви убеждения. Това е абсолютно документирано от Величко Попов. От а, други негови сподвижници, и от документите, които днес все още се пазят в Българска академия на науките. Международните му познати и връзки на Христо Ботиов са безспорен факт за това, че той не е някакъв прост овчар или не е лук, хаймана, както днес някои от сегашните псевдопатриоти ще го нарекат и продължават да го наричат. Напротив, международна личност с изключителни измерения не само в политическия, но и в революционен аспект. Философ, етнограф, политик, дипломат. Гений във всяко едно отношение на неговото битие. Христо Ботиов и Дагоберт Енглендер са се познавали и това вече трябва да бъде известно на всеки един от българин. Не, Христо Ботиов не е завладял терористично парахода, както днес някои продължават да лъжат. Напротив, това е една сериозна акция, замислена, в която участва и самият капитан на парахода. Има още много неизяснени неща за Христо Ботев и в други беседи ние ще ги доточним. Да, да, Христо Ботев е освен поет и революционер, защото той използва първото военно ръководство, успешен бой за борба с турците от самия генерал Иван Кишевски, който самия Христо Ботев печата. Нека да не бъдем нехилисти, нека да не се подиграваме на себе си, като отричаме политическите и революционни заслуги на Христо Ботиов. Нека да не се обръщаме срещу нас, като оплюваме нашите национални светини, защото те са, а, те са всъщност основата на нашето съществуване днес. В а, заключение бих искал да кажа, че тази година на 6 януари, по нов стил, както се отбелязва рождението на Христо Ботиов. Община София, умишлено или не, за мен умишлено, аз мисля, че това е умишлено, не бе организирала парада по случай честване на 176 годишното от рождението на Ботиов. Това е директно посегателство към националната ни идентичност и директно посегателство към националната ни сигурност. За първи път, откакто се празнува рождението на Христо Ботиов, в София не бе организиран парад в неговото честване. София, най-големия, най-многоброен град с почти 3 милиона българи и български граждани. Това трябва да ви е показателно, че днес в България се извършва а, ментален геноцид срещу всеки един българин. Ако ние забравим нашата история, ако ние неглижираме това, което се случва днес, а това са опити, да се провери настроението на всеки един от нас. Това означава, че ние можем да осъднем гости в нашата мила страна. Миналата година, 2023, в редица градове в България, по същия начин правителството беше наредило а, сирени в а, някои от тези градове, включително в квартали на София, да не бъдат пуснати на 2 юни в чест на загиналите за свобода. Това също е показателно и смятам, че ние трябва да направим така, че в съзнанието на всеки един от нас да остане Христо Ботев. В завършик ще си позволя да цитирам едно от гениалните прозрения на великия наш революционер. Цитирам. Не обичам да пиша без съдържателни писма, затова ти не отговарях, ако и да бях длъжен да направя това. Види се, че самият наш живот е безсъдържателен. Ако всеки път, щом взема перото, неволно ми се изпречва въпрос, що да пиша. Въпросите решени, целта е обозначена, времето и разстоянието определени. Следователно тук се не иска молитва, а мутик. А ние какво да правиме? Носиме с решето вода и мислиме, че оплодотворяваме с това бащината се нива. Каква ирония за хората, които при средства би могли да направят чудеса. Не зная как мислите вие, ти и другите, за себе си, но аз се признавам вече в тоя общ наш порок и бързам да прознеса над себе си праведния приговор. Пейов Ние не сме направили и стотна част от това, което би могли да направиме. Слава Богу и дяволу, природата не ни е обидела нито умствено, нито физически. Защо следователно седиме на припек и плачеме, че петлите ни кълват носовете? Аз ще направя ръцете си на чукове, кожата си на тъпан и главата си на бомба, пък ще да изляза на борба с стихиите. Ако падна, то нека съдиите ми кажат, че настоящето ми писмо е било последното безсъдържателно писмо. Ако стана, аз сам съдия, то ще дам съдържание и на своите глупости. Христо Ботев до Тодор Пеев, Букурещ, 12 февруари 1876 г. Едва ли има българин с българско сърце, който не си е Помислял, поне веднъж. Ако беше жив Христо Ботв, ако беше жив, всяко българско сърце боли с неизлечима болка. Не стигат халепствените думи да изговорим достоинствата на поета, не стигат жалните слова по загубата на този велик българин. Живи въглени са неговите думи, които показват най-верния път за изстрадалия български народ. Нека стъпваме по неговата жарава. Главите си да изправим гордо и да гледаме в настоящето и в бъдещето, както ги е виждал той. Бъдете с нас и следващия път.